Македония и Албания са дестинациите, към които се отправяме за почивка и туризъм в днешната радиоприемница, в която в последните две седмици на юни ще се опитаме да ви срещнем с полезни хора и да ви подскажем идеи за интересни и достъпни места за почивка. Днешният ни гид е лицензирания екскурзовод от Асоциацията на екскурзоводите в България, Дафина Бушнакова. Да започнем с забележителностите и наистина интересните места. С какво днешна така съседна Македония, оттам да тръгнем, е привлекателно място за българите, когато тръгнем да почиваме там? Македония първо на първо е много интересна за нас, защото много от нас са свързани с нея. Отделно, че страната има една носталгия у българите. Първо по това, че Македония доста все още е запазила своето гостоприемство, което при нас като чили все повече отстъпва, много ни е забързан живота, много сме притиснати, притеснени. И също така, разбира се, в Македония има няколко бисера, които всички са чували, не всички са посещавали, но Охрид, Битоля, надолу, като се слезе в южната част, Преспанското езеро, Дойранското езеро, планините на Македония, които са между езерата. Всичко това е като една огърлица наредено и хем е близо, хем е достъпно, хем като отидеш ти някакси по-домашному, уютно, вкусно и също така няма езикова бариера. Прекрасно. Просто без проблем всеки един българин пътува в Македония. И както казах, някакси му е леко, даже носталгично, като е там. Има някои неща, които си казва, ех, то беше в България така преди години. Колко е приятно, колко е спокойно. Гостоприемни ли са македонците? Гостоприемни са, да. Да. Трябва да попаднете на някой върл шовинист, за да седне той да се разправя с вас, че вие сте българи, пък той е македонец. Напротив, те са много отворени към всички, с удоволствие посрещат гости от близко и далеч. Радват се много на туризма, защото Македония, ние много често казваме, ох, ние българите, нали, на опашката на Европа, обаче македонците са икономически от нас по-слабо развити и туризма е едно от нещата, които много ги държи. Така че хората не само заради навиците си са гостоприемни, но и знаят, че това им е хляба. И се стараят да си го изкарват почтено, винаги са услужливи и, както се казва, ще се върти на пета един келнер около тебе, много често се случва, да ти услужи, да ти препоръча какво е най-хубаво, най-добро. Така и с местата, които се посещават, хората са готови да ти съдействат. Например, ако се настаниш в хотел, малък, семейен или особено пък много често се случва по квартири, нещо, което все още в Македония много го има също, домакините ще ти обяснят къде да отидеш, ще ти кажат къде ще видиш най-интересните неща. Тоест там нямаме проблем с това какъв хотел ще си изберем и място където да пренощуваме. Най-малкото човек като попадне на добри домакини, дори нещо да не е съвсем наред в това място, където е отседнал, те ще гледат да го компенсират. Разбира се, както навсякъде и в Македония може да попаднеш и на по-добре поддържани, на не толкова добре поддържани места за настаняване, но аз лично бих препоръчала на вашите слушатели, когато пътуват натам, да търсят настаняване от семейен тип, малки семейни хотели, защото там хората наистина много държат на това да са им доволни гостите. И можем да си направим един уикенд, но едва ли ще видим всичко, колко време така е добре да си отделим за почивка до Македония, за да минем на един дъх нещата и да се знае, че дестинацията е обходена. За обходена, ако говорим, разбира се, за най-любопитните, най-популярните места, е хубаво човек да си отдели 5-6 дни. Да види Скопие, старото Скопие с чаршията му, където все още ориенталския вид е запазен. С новото Скопие, което е на другия бряг на река Вардар, това за което всички сме чели и слушали по новините, в които тази част на Скопие, в която се хвърлиха милиони, милиони да се построят мостове нови, с нови статуи, площади, Александър Македонски, Филип Македонски статуите. Всичко това, което самите македонци казват, леле-леле, толкова пари потрошиха тук нашето правителство да се покажат, но
пък в интерес на истината и това е интересно, защото демонстрира по какъв начин съвременна Македония се опитва да се представи пред света. Представете си, както е тази ориенталската част от едната страна наистина на река Вардар, от другата страна парламента е нов, в елинистичен стил, в така са ни колони, могъщи на входа. Имат нова опера, нов театър, нови музеи, всичко е ново. И тези мостове през река Вардар също така нови, с статуи на известни личности. И може да видите там Тоше Пройски на единия мост и на 10 метра встрани от Тоше Пройски Никола Вапцаров. Така, за нас българите е доста интересно. Така че Скопие, оттам нататък, например, може човек да се качи на планината Водно до Скопие, може да види каньона Матка, който се намира също в непосредствена близост до Скопие. Много красив каньон с възможност с корабче човек да се разходи по него. Има много стари манастири в района и на Скопие, и надолу, като се продължи вече в посока към Охрид. Самия Охрид и езерото, фактически езерото е обградено от бисерчета. Те не случайно казват, че това е Македонското море. Защото... Да, само там можеш да отидеш реално на плаж, ако си тръгнал на такъв. Може би Македония е място за повече забележителност и да отидеш на екскурсия, а не толкова на такъв тип почивка, като търсиш плаж, нали така? Да, но въпреки това на самото Охридско езеро може и това да се направи. Може човек да отседне там, може да ходи на езерото, да си прави разходки с корабче и отделно вече да се възползва било то сам, ако е с рентакар или със своята си кола от България всъщност, да прави еднодневни екскурзии, защото от самия Охрид много близо е Струга, града на братя Миладинови, също така на юг, като се спусне човек, е манастира Свети Наум, на Свети Наум ученика на Кирил и Методий. Също така, като се на Охрид, като се продължи пък в източна посока, все едно се връщаш към България, но по един път, който минава през Южна Македония, се отива към Битоля, което е техния стар консулски, посланически град, но с много добре запазен исторически център е Битоля, и Битоля има така славата на много културен град в Македония. В смисъл, организират се различни културни мероприятия. Като цяло там хората са подобно на София и Пловдив, да кажем. А в Пловдив казват, ние сме културната столица на страната. И така в Македония казват, Битоля е нашата културна столица. Така че тези неща може би са най-интересни. Разбира се, заслужава си много и да се отиде на планината Маврово. Това може да се направи между Скопие и Охрид на път. Не е задължително да си почитател на планинските преходи, но можеш да се разходиш, да посетиш някои от характерните местни кръчмета, да видиш красотата на една част от природния парк Маврово. Както и при нас може, не е непременно нужно да се разхождаш в планината и да правиш преходи. Може да отидеш до една точка, да видиш красива гледка, да си направиш хубави снимки за спомен. Дафина Бушнакова е нашият гид днес в радиоприемница. Казвам не случайно, че е лицензиран екскурзовод от Асоциацията на екскурзоводите в България, защото и това е важно, да имате качествен човек, който да стои до вас по време на такива пътувания. Разговора ни с нея продължава след минути. Радиоприемница. Ето ни отново в радиоприемница. Днес предаването ни пътува към Македония и Албания. Интересни дестинации за нас, българите, за почивка и туризъм. За тези места си говорим с днешния ни събеседник, лицензирания екскурзовод от Асоциацията на екскурзоводите в България, Дафина Бушнакова. След тези атрактивни места, за които споменахме, да кажем особеностите при пътуване до там, за хотелите споменахме, че семейните хотели са за предпочитане. Какво трябва да имаме предвид? Ясно е, че там в Македония цените са като при нас, даже и по-евтино е. По-евтино, да. С автомобил е така предпочитано да се пътува.
нещо за преминаването по пътищата, въобще за цялата тази организация? Какво трябва да знаем и за какво да сме подготвени? Трябва като цяло да сме подготвени с това, че в Македония все пак, като сме гости, трябва да внимаваме там с правилата за движение. Не, че и при тях не става, както при нас, като те спрат някъде с превишена скорост. Дай нещо да почерпим. Но все пак по-добре човек да си няма ядове с полицията. По главните пътища се следи, особено когато има много пътуващи, когато са нашите празници. Да речем май или лятото или септември, когато имаме повече национални празници. Следи се по пътя какво се случва. Така че човек е добре да си няма срещи с полицията. Иначе пътувайки, най-важното е да си подготвен с карта, да знаеш къде отиваш. Не, че езика е проблем. Напротив, в Македония е приятно да си говориш те с техните си местни наречия, ние на български, но винаги една карта върши много добра работа, защото не е добре да се разчита на телефончето, умното телефонче. В Македония е с скъп роуминг, както и в Албания. Това е важна информация. Да, да. Страни извън Европейския съюз и роуминга е доста скъп, така че не разчитайте на умните телефончета, по-добре или на GPS-ите, които също понякога се бъркат или ви повеждат в неправилната посока. По-добре си купете стандартната хартиена карта. Разчитайте на нея и ще ви е много по-лесно и много по-удобно. Освен това, на самата карта вие много добре виждате какво може да разгледате в района. Защото следвайки GPS-а, вие просто сляпо отивате на място, което сте му задали и забравяте, че може би нещо ще има край пътя любопитно, което да се види. Както ви казах, например, на път от Скопие на юг към Охрид, може да се отбиете в планината Маврово. Това е един прекрасен природен кът на Македония. Също както се пътува, разбира се, човек трябва да не забравя, че не дай си Боже нещо да се случи, може да му се наложи да отиде до болница или да види лекар. Една съвсем проста здравна застраховка, която струва няколко левчета за 3-4-5 дни, винаги помага, защото по-добре е да си се подсигурил и нищо да не се случи, отколкото нещо да се случи и да се окаже, че това си го забравил. Това важи абсолютно за всичките страни, към които предприемаме пътуване, защото направил си застраховката, не се съобразяваш там с тамошните условия и прием, нали така? Да, точно така. Впоследствие, когато се завърнеш вкъщи, каквито и разходи да си направил за здраве, те ти се покриват от застраховката, просто трябва малко да се срещнеш с застрахователя си. Това, което ми направи впечатление, докато така прелиствам различни сайтове, свързани с Македония, че Гости Вар е град с преобладаващо албанско население и се намира на ключово място в Македония. Вече поемаме нататък към Македония. След това ще разкажем и за там. Тези места предпочитани ли са от българите, когато отидат в Македония, или някак си остават страни? И за Тетово. Да, по-скоро сякаш остават в страни. Може би защото това, което нас ни влече, е това, което ни е по-познато. Нали, винаги е така с човека, когато пътува. Първо отива натам към това, което му е по-познато, по-се доверява. Градовете, където има повече компактно албанско население в Македония, като че ли все още ги прескачаме. Гости Вар и Тетово имат своето от времето на Османската империя наследство, имат интересни джамии, но на мен ми се е случвало в турне в Македония, в Турция, турист да дойде при мен и да каже: "Айде стига с тия джамии, бе, дай нещо друго да гледаме." Може би просто човек като е тръгнал в Македония и си представя друг тип места, които иска да посещава, и затова места, градове като Тетово и като Гости Вар остават леко в страни. Разбира се, Македония все пак има своя колорит в друга посока. Лицензирания екскурзовод Дафина Бошнакова е гост днес в радиоприемница.